И сега при мен в студиото е господин Иван Христанов, политическа партия Единение. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер и на вас, и на вашите зрители. С коя бюлетина да гласуваме на 9-ти? Номер 10, разбира се. Това е бюлетината за борба с корупция и отстояване на държавата. Да, да, на 9-ти трябва да се гласува с бюлетина номер 10, право в десетката. Вие сте невероятен така щастливец. Точно в навечерието на изборите BBC излъчва филм с ваше участие. Това ще окаже обаче влияние на българите, които гледат чужбина. Аз съм изненадан. Ние не знаехме, че филмът ще излезе точно сега. Той говори за едно от най-тежките престъпления. Знаете, за доктор Ружа, която се твърди, че е откраднала над 5 милиарда евро. И за предполагаемото и убийство от митичната фигура, бос на мафията, Капо ди Тути Капи, най-големия от най-големите, така наречения Таки. Да. BBC имат много голям репортаж, над 50 минути, който пуснаха тази сутрин, международната версия. И мисля, че утре ще бъде излъчена версията за Великобритания. Сега, моя въпрос към вас е каква ви е връзката с цялата тази история? Връзката е преди всичко това, че очевидно в историята на прехода аз съм единственият човек, единственият политик, който започна, проведе и успешно завърши и дори остана жив войни с Таки за капитан Андреево, за инсинераторите, за редица други схеми в сектор земеделие, напоителни системи. Оказва се, че това са хора, които са завладели нашето земеделие, които носят пряка вина. Пряка вина за това, че нашето земеделие е в колапс и българите не могат да усещат нужното достоинство и самочувствие от трапезата, от вкусните български плодове и зеленчуци, от храната ни, така както го правят държави като Франция, като Италия, като Испания, като Португалия, като Гърция, Турция. Добре, нека да видим сега отказ от този филм. Той е с субтитри, нали така? Да. Добре, нека да го видим, колеги. Той е много кратък отказ. The state, the political establishment and the mafia became one and the same thing. It became one body. After I started fighting with Thaki, I was scared even to get home. And every time I would be like, you know, just trying to see if there is somebody hiding behind the corner. Това е откъсът, така ли? Предполагам, че да, ако са го спрели колегите. Да, спряха го, да. Добре. Какво стана с Ружа Илиева? Жива ли е тази жена? Много спекулации напоследък. Това, което имаме като информация от, мисля, че Игнатова, между другото. Ружа Игнатова, което имаме като информация от разследващи журналисти, както става и ясно от филма на BBC, тя не е виждана жива от много отдавна. Колегите от БЪРТ, най-вече Димитър Стоянов, имат информация, че тя е била физически разчленена и изхвърлена в морето, както и че в момента, в който другия митичен образ Скъро е казал, че ще говори пред службите американските, той беше екзекутиран, помните екзекуцията от миналата година. Да, тя беше изключително брутална, където той, жена му, чистачката и охраната Филар, му... Филар, да припомним, да. Да, бяха екзекутирани с автомати, т.е. един много типичен за так и характер. Аз предлагам по тези теми да поговорим малко след изборите, защото сега трябва да се съсредоточим върху вашата програма. Просто ви благодаря за предоставения материал и за това, че BBC ще излъчи филм за Ружа Игнатова. Сега, да започнем с нещо, което много се коментира напоследък. Приближава летния сезон.
и трябва да се съсредоточим малко върху туризма, върху отдиха на нас българите. И как виждате вие? Ще има ли по-добър сезон сега? Аз, за съжаление, съм песимист, защото това, което виждаме в туризма от десетилетия насам, е абсолютно същото, което виждаме и във всеки друг сектор на обществения живот. Било то здравеопазване, образование, наука, земеделие. Така че ние, знаете, в програмата, която сме кръстили конкретни решения в интерес на България, сме предвидили някои много конкретни мерки, за да може наистина да подобрим условията за туризъм в България. На мен ми се иска да дам един паралел с Гърция, да, която само от Партенона прави, ако не се лъжа, 30 до 50% от целия бюджет на Министерство на туризма на България. От един туристически обект. А ние имаме много, които не ги използваме. А нашите са десетки хиляди. Като започнем от музея на носиите в Видин, да минем през знакови обекти, като панорамата в Плевен, Бегликтаж и други много, да, туристически обекти, които са както на българското историческо наследство, така и историческото наследство на българските земи. И това, което ние констатираме в работата си, е, че един от най-големите проблеми е, че тези обекти не просто са занемарени, подходите към тях са занемарени. Ако искаш да отидеш да видиш един от тези обекти, пътищата са в катастрофално състояние. Да. Децата, това, което мен ме зарадва, обикаляйки сега България връзка с кампанията, от време на време говорим и с деца, те самите казват, ние искаме да отидем и да видим българското историческо наследство. Но трябва да плащаме от джоба си. А това не е ли целенасочена политика да не се случва това? Дали е целенасочена политика или управленска импотентност, не знам. Но е факт, че нещо, което ние трябва да правим, да не караме родителите на тези деца, които искат да обиколят България, да я видят, да я обикнат, да видят тези паметници на културното и историческото наследство, нали, те да се чуят откъде да намерят пари. Часове има, знаете, че трябва да има свободни часове за тази дейност. Финансиране е изключително лесно да се осигури. Това, което, щом тези две неща ги има и най-вече жаждата на децата, остава само едно обяснение. Някой умишлено саботира този процес, за да ампутира възможността на децата да стават преки свидетели, преки наблюдатели на нашите исторически и културни паметници. Така е, но аз не мога да се така откажа от въпроса до кога. Ако вие имате възможност да управлявате държавата и влезете в парламента, бихте ли внесли необходимите законодателни промени, които да решат този въпрос? Разбира се, не само това. Ние не трябва да забравяме, че една законодателна инициатива може да влезе и да излезе и никой да не разбере за нея. Да. Най-важното, което ние трябва да правим, включително и с трибуната, която вие като професионални медии ни давате, да разпространяваме убеждението за това нещо, да оказваме граждански натиск върху политиците, защото дори да не влезем в парламента или да влезем в парламента като опозиция, не означава, че понеже не управляваме, трябва да се откажем от тези конкретни решения. Точно обратното. Натиска на опозицията, натиска на обществото е това, което движи цялата парламентарна система и цялото управление напред. Така че със сигурност нашата работа да оказваме натиск няма да бъде намалена нито за миг. Обаче има още нещо, което е много важно. Имаме хубава природа, красиво море. Ще се умеем ли обаче да ги опазим? Виждате, изсичат се горите. По морето виждате какво става с тези канализации.
Отново ние говорим за конкретни интереси, да, и за хора, които се облагодетелстват от тези интереси. Нека ви дам един пример. На Крапец има къмпинг. Този къмпинг, докато аз бях заместник министър, установих, че той се използва абсолютно незаконно от някакъв частен оператор. Той се е нанесъл на земята на министерството и си е направил къмпинг. И никой не му е обърнал внимание години наред. Очевидно е, че той е покровителстван от някой от министерството. Снощи се прибирам от Варна. Късно през нощта беше 2 часа през нощта или 3 часа през нощта. Настигам един камион. Моментално в телефона му проверявам транспортния билет и установявам, че той транспортира незаконно отсечен материал. Няма го. Транспортния му билет отсъства. А камионът е огромен и пълен, говоря наистина от най-големите камиони, зареден догоре с дървен материал. Още нещо, което е свързано не толкова с ограбване, колкото с безхаберие. Да. Планинските маршрути. Тези, които са, да речем, Коми Минай, в Рила, в Пирин, в Родопите, в Странджа, които трябва да имат превъзходна маркировка, защото маркировката спасява животи, които трябва да имат добре поддържани хижи, за да можем наистина да стимулираме. А проблема с хижите е просто да. Ами проблема с хижите е огромен, но там трябват също спешни мерки. Всеки път, когато някой се опита да поправи, да оправи маркировките, да се погрижи за хижите, моментално неговата дейност бива саботирана. Ще ви дам пример с хижа Планински извори. Тя е горе на високо между Кашана и прохода на републиката. По средата е единствена хижа. Разкошна. Изоставена е преди 30 години. Напълно разграбена. Напълно необитаема. А единственото място в това трасе, на което можеш да останеш на билото. И в този контекст ние виждаме изключително вредно поведение на отговорните институции, които по никакъв начин не помагат за планинския, високопланинския туризъм. А то е здравето и на нас възрастните, и на децата ни. Ама ние не правим нищо така да популяризираме българската култура, българските музеи в чужбина. Рекламата почти липсва. От време на време излизат експозиции за най-известните съкровища, да речем Варненското. Да, но те са епизодични. Епизодични са, но наистина тук липсва онази отдаденост към каузата, българската култура и историческото наследство на българските земи, без значение дали е тракийско, византийско, предисторическо, да бъде популяризирано в чужбина. Международни екипи по-активно да идват да участват в България. Ние си даваме сметка, че през последните, и това е изключително трагично, изключително, през последните 20, дори 25 години, точно тези, които трябваше да опазват българското историческо наследство, правиха законови промени и стимулираха по всеки начин иманярството. И някой може да каже... А това е много, много сериозен проблем. Това е много сериозен проблем навсякъде, но най-вече в държави, които са разграден двор, като България, която на всичко отгоре има изключително висока плътност на подобен род реликви. И те бяха направени тези промени, за да могат двама-трима колекционери да могат да се облагодетелстват, да си ги купуват, да си ги легализират. И никой не се интересува, че докато се разкопава един ритон, понеже той е най-скъп, струва милиони, в същото време биват унищожени изключително ценни останки, значи, други, които не са толкова скъпи. Закони в това отношение и стриктното им спазване. Абсолютно. Контрол най-вече. Контрола трябва да е там. Знаете, че в момента никой не се опитва да осъществява какъвто и да е контрол по отношение на иманярската дейност. Някой има и тя интерес. Е изключително разпространена. Да, както казах, винаги опираме до, извинявам се, двама-трима души, които имат несметно богатство и са решили, че искат да си правят частни музеи.
те да ги направят, но защо на базата на съкровища, които излизат от недрата на земята? Това е всъщност фундаменталният въпрос. Тези исторически паметници не могат да стават обект на първо хищнически добив, да, след което на търговия, която не се грижи и за националните интереси. Те не принадлежат на който ги намери. Те са както всички други, както са, да речем, минералните извори, както е петрол, въглища, те са обществена принадлежност. И трябва да бъдат изваждани, съхранявани, експонирани по начин, който ги прави обществено достояние, а не само за радост на очите на един единствен човек, който обикновено с схеми и кражби е станал изключително богат и може да си позволи такива луксозни хобита. Така е, но към финала на нашия разговор кажете, защо все пак трябва да дадем нашия глас за единение? Номер 10. Аз отново приканвам вашите зрители да гласуват на тези избори за единение с бюлетина номер 10 и за мен, Иван Христанов, като лидер на партията, поради поне две причини. Първата е, моля, единение.bg, там е нашата програма с конкретни решения в ключовите направления, култура, образование, наука, земеделие. И в същото време и заради войната, която ние продължаваме да водим и в изпълнителната власт, когато бяхме, и в парламента, и извън парламента с корупцията, която ако не спечелим, нито една друга битка няма да бъде успешна. Така че с номер 10 единение, за да можем да продължим войната с корупцията и за да можем да градим България. Това, което сте обещали, гарантирате, че ще бъде изпълнено. За разлика от много други хора, които идват с пълни кошници с обещания, аз не идвам с обещания. Всеки може да провери в интернет. Аз съм давал стотици интервюта. Свършил съм много работа, резултатите от нея са обществено достояние. Аз идвам с история на успех за отстояване на обществените интереси и интересите и благоденствието на българите. Трябва да ви кажа честно, изненадаме това интервю на BBC. Благодаря ви. Да. Мен също ме изненада, но признавам, дойде в точния момент. Българите трябва да видят, че все още има хора, които можем да отстояваме обществените интереси, можем да поемаме рискове за живота си и това, което искам да кажа, тези, които го правим, ние го правим с ясното съзнание за избора, който сме направили, че ако ние не поемем рискове, рискуваме България. Благодаря ви, благодаря ви, желая ви успех. Благодаря ви и аз. Купуването и продаването на гласове е престъпление.